Здравейте и добре дошли на отворените врати на VM Invest. Аз съм Петър Сотиров и съм търговски директор на компанията. Днес ще имате уникалната възможност да разгледате нашата сграда в процес на изграждане, как правим вашите качествени домове за вас и вашето семейство. Искам да кажа, че това е нашия първи обект, който работи с Hjormann. Първо ще започна от входната врата. Това е професионална индустриална входна такава секционна врата на Hjormann, която позволява безаварийно и спокойна работа на минимум 3000 цикъла на месец, което означава, че може да си отваряте, затваряте по 100 пъти на ден и вратата няма да мръдне, ще си работи безотказно. Тя е снабдена с двигател, който така дава висока скорост и лесна операция на вратата. Също така, дори при спиране на електрическо захранване, тя функционира в наръчен режим, пак отново много бързо и безотказно. Това е най-добрата конвенционална врата на пазара в момента. Тя осигурява леко, безшумно и сигурно действие, без никакви проблеми в дългосрочен план. Всеки от нашите сутерени е снабден с смукателна нагнетателна вентилация, което осигурява циркулация на въздуха, изнасяне от сутерена на отработените газове, което дава възможност да няма миризми, да няма отровни газове в сутерена, което позволява те да оперират съвсем нормално. Също така над гаражните врати предвиждаме инсталацията на решетки, които да дават възможност и в гаражите циркулация на въздуха, така че да не се съдържат отработени газове вътре. Изпълняваме цялостна хидроизолационна вана на нулевия цикъл на нашите сгради с идеята да осигурим максимално добър комфорт на обитаване и да предпазиме конструкцията на сградата от навлизане на подпочвени води. Рампите към гаражите са ни с вградена подгряваща система, за да може през студените месеци на годината да се осигурява безпроблемен достъп и съответно излизане от сутерена на сградата. Дограмата, която сме заложили за нашите обекти, е Шокон 7-камерна с тройен стъклопакет или високото качество на дограмата и стъклопакет. Искам да обърна внимание, че дограмата взема доста важна част от самата сграда, като тя влияе изключително много на енергийната ефективност, тъй като много често дограмите взимат повече от 30% от фасадата на самата сграда. Или казано, една хубава дограма може да ти осигури, освен висока енергийна ефективност и по-ниски сметки за отопление, може да осигури комфорт в жилището заради шумоизолационните си качества. Затова ние сме сложили тройния стъклопакет, който представлява 4-зона стъкло, бяло шумоизолиращо стъкло по средата и кастъкло от вътрешната страна. Или защитени сме зимата от студеното, защитени сме от шума, защитени сме лятото от така наречения парников ефект в самият апартамент. Светлината влиза, но топлината остава отвън. Освен това, сме заложили също така и на дребните детайли около самата дограма, всичките Apple, които се слагат допълнително, т.е. при обръщането на дограмата, за да не се получава напукването между дограмата и самата стена, на която е сложена, и оттам съответно да се компрометира, да влезе влага или студено съответно. Заради това се полагат тези допълнителни Apple, които решават този въпрос или казус. Отделно при обръщането на самите дограми, цялото обръщане навсякъде сме заложили допълнително и най-дебелите стоманени ръбохранители, така че когато довършвате вашият апартамент, да може лесно отгоре директно да се положи фина шпакловка и да се боядисва. От външната страна към изолацията отново има сложени Apple и допълнително хидроизолационна лента около цялата дограма. Отдолу е положена тройностепенна хидроизолация, така че когато има проливни дъждове и на терасата се образува по-голяма локва, водата няма да може да проникне в самият апартамент. Всички помещения, които граничат с общите части, стълбичната клетка или асансьорите, допълнително полагаме шумоизолация от вътрешната страна. За удобство на нашите клиенти, нашите техници във всяка една стъпка от изграждането на сградата правят снимки на самият апартамент. Прави се снимки на електрото, прави снимки на ВК инсталацията, така че да могат да бъдат използвани при бъдещите ремонти. Ние знаем колко е важен ремонта
за клиента, затова залагаме и на дребните детайли. Още при самото изграждане на електроинсталацията, всеки един контакт с монтирани тапи, така че да не се пълни с материал по време на шпакловката и да може след това лесно да бъде открит и монтиран контакт отгоре. Напълно изградена инсталация за видеонаблюдение и контрол на достъпа в самия комплекс. Ние сме едни от първите, които изграждаме нашите ВиК щрандове с иноксови тръби. Подобряваме качеството на водата и предотвратяваме образуването на бактерии.